Казвам се Александра и съм бъдещ ветеринарен лекар. До сега не съм гласувала на европейските избори, защото не вярвах, че моят глас е от значение. Благодарение на кампанията този път ще гласувам, разбрах колко важни са решенията на евродепутатите за живота на всички ни. Този път и аз ще гласувам за по-добър живот на хората и за по-добра грижа към животните.